Моят любим продукт не е един, а е лесно начало, тъй като благодарение на лесното начало възстанових възпалението, което беше в организма ми и хранителната ми система, червата и всичко, което е най-важно за имунитета, работи по най-добрия начин. В големите жеги продукта, електролитите и клетъчната енергия ти връщат щастието, спокойствието и се чувстваш прекрасно. Кремът Moonrise. Афа водорасли, храна за психонервно-еднокръвната система, баланс абсолютно на всички нива. А и сега в жегите минерали. Уникален продукт. Моят любим продукт – морска енергия. Сега в жегите с електролитите за добра функция на щитовидната жлеза, енергия и спокойствие. Много продукти ми са любими, но откакто излезе продукта за хидратация и електролити, това ми е любимия продукт. Толкова много енергия никога не съм имала до сега. С флексибилити, подвижен и динамичен. Афа водорасли. Спокойствие за цялото семейство. Коензим Q10, грижа за сърцето, енергия за клетките.